колегата, още един от Пазарджик. Дошъл и той да атакува Искъра. Само ситото въртиш без долната част. Резко, все едно въртиш на камаза геврека, на камиона. Така, хвърляй ситото настрани, само на го отвлече водата. Давай сега резки движения 10 пъти, върти чинията. Не я диги да не ти тежи във водата, да си пи още вода в чинията. Давай. Хубаво да се разбие. Първоначално е хубаво повече да се разбие, после си пи още водичка малко в чинията, а така върти. Давай сега по 45 градуса и свърли. Не много резки движения, плавни. Така. Върти 10 пъти са. Повече вода си пи само. Добре, това. Давай сега по 45 градуса, да не са резки движенията много. Това ти е движението, идеално. До половината да влиза вода в регена, като правиш тези движения, под 45 градуса. Стига толкова, материалът е чист, няма глина да се нуждае толкова време да го въртиш, да го промиваш. Материалът е чист, пясъка, така че давай по 45 градуса. Промиваш докато изхвърлиш пясъка, трябва да остане магнетита, черното само. Стига толкова, върти. 10 пъти въртиш, 5-6 пъти изхвърляш пясъка. 10 пъти въртиш, 5-6 пъти изхвърляш пясъка. Давай, върти. Наклона да е 45 градуса, като изхвърляш пясъка, не по-голям. Това ти е наклона, идеален. Добре, дай още 2 пъти. Сам си преценяваш горе-долу какво да ти е движението, за да го изхвърлиш. Дай да видим сега тук. Ето сега правиме движенията към нас, виж, въртеливи движения. Так да остане най-тежкото горе. Ето ти най-тежкото горе, виж, и черното. Ето ти оловото. Където има олово, ако има злато, и злато трябва да има. Някъде ми се видя една златинка. Може и слуда да е било. Не ми е доудобно, че хем едновременно снимам. Да, ето тя се вижда. Ето тук има една, тя се вижда. Така, дръж малко. Сега ще вземем шишенцето да извадим.